прави доцент Касаров. И тук да кажа, че е време да си направим библиотечка. Защото наистина от време на време получавам такива подаръци. А всъщност имам етажерки за сувенири, които са ми донесли, но нямам все още етажерка за книги, библиотечка може да си направим в студиото на Добро утро, Бургас. Най-напред, разбира се, с удоволствие ще ги прочета. С Станислав Марашки от кога сте заедно? А кога се запознахте? Кога започнахте да работите в клуб Морски таралежи? Отдавна ли се познавате? Ами аз съм член на клуба от 4-5 години. Виждал съм го в клуба, той скоро стана секретар, нали секретар стана? Заместник-председател на клуба. Но аз членувам и в клуба на българските писатели в Бургас, с който ръководител в момента е Иван Вълчев. Господин Биячев също е член на... Не знам, Марашки... Не. Той не членува там, да. Но ми направи впечатление млад човек, сравнително млад ли по отношение на нашата господин Биячев възраст, обаче доста талантлив, много оригинална мисъл и, както го казах и онен ден, една неукротима фантазия, много, много мощна фантазия. Лично аз, като му чета разказите, просто се чудя как успява да ги измисли тия неща. Но аз не отговорим на първи въпрос, какво е за мен написането. Ами за мен е просто удоволствие. Чувствам някаква необходимост и е така да... И ми най-голямо удоволствие ми прави, когато пиша нещо или в завършен вид какво е станало. И сега да попитам и доктор Биячев. Заговорихме за работата ви с Станислав Марашки. Така, вашите впечатления от неговата работа, тъй като нали, говорим за наградите, които е получил, доцент Касаров определи вече така литературните му занимания с една развихрена фантазия, с една много силна активност. Вие какво бихте казали? На първо място бих искал да го поздравя за последният му успех. Да. Ако по това разбирам и стойностните разкази, които получиха награди. Вие запознахте ли се с тях? Разбира се. Аз обикновено чета всичко, което мога да... И което излиза, може би, в Бургас. Следите ли работата на колегите си? Непрекъснато. Аз, за мен поне това е интересно, защото всяко нещо, което се напише, то първо минава през съзнанието на автора. А това съзнание минава под цял набор от фактори, които почват да говорят за индивида, за неговата психика, на гласа, менталитет, възможности и така нататък. И по този начин наближава да се изрази така с гидлията. И да кажем, какво е така специфичното за сатирата на Станислав Марашки, за което според вас е получил тази награда? Ами, преди всичко, не само за творческото си умение, но и за великолепното чувство за хумор, което при него е неизчерпаемо и което на мен най-много ми доставя удоволствие, когато го чета. От последните му разкази, не знам дали не изпреварвам събитията, много ми хареса разказът му, който той е озаглавил почетен гражданин. Да, защо? Кажете за разказа. Аз нямам намерение да го преразказвам, нямам и това право. Няма право смисъл. Има автора. Да. Да кажем посланието на разказа. Да. Първо, това е разказ, който няма свой житейски еквивалент. Mm-hmm. В смисъл, че той е едно чисто умозрително творение, макар че много добре направено. Плод на фикция, искаш да кажеш. Точно така. На художествена фикция. И впечатлява преди всичко с оригиналните си разсъждения и с хубавите идеи. Да. Мога само да изброя няколко от тях. Например, че когато главният герой изпада в безпаричие, което се случва на много хора в днешно време, решава да пише стихове. И понеже стиховете му са малко, ако така мога да се изразлика, древи, един в една пес, друго в нито, решава да напише на всеки стих по един ключ сол,
за да може да произведението като цяло да доби хармонии, нали, една оригинална мисъл, която естествено е фикция, но все пак дава резултат, поне според автора. Или пък чудесната алюзия за понятието превод. Той е преводач, да, който той превежда литературни произведения, но той го тълкува и като превеждане на четири краки по баира. Но това как да не ръкопляска човек? Точно така изглежда понякога работата на преводача. Има и по-добър вариант, ако ми позволиш, Мария. Всъщност тук, понеже главният ми герой, той когато изпада в немилост и като всички български интелектуалци, нали, го хваща музата и почва да пише. И той сътворява едно стихотворение, което е цитирано цялото в разказа, макар че става проза, което е, ако ми позволиш, ще го кажа самото. Да, да кажем два стиха за илюстрация. Да. Превеждам уши нощ и ден, превеждам книги без заплата, но някак все съм подценен от хората на занаята. Е, имам и успехи аз. Хеонзи ден след панаира превеждах не роман за хлас, преведох крава на баира. Но знам, ще бъда всепризнат от всички корифеи в бранша и ще ме гонят като млад колешки, кълчащи се в ханша, и преводач ще съм на трон, а не на проста табуретка, щом преведа 1 милион и то по собствената сметка. Често наистина сатириците, писателите, хората въобще на литературата, на изкуството, така подчертават, как да кажа, по-скоро липсата на практичност, липсата на някакви реални финансови резултати от работата си, липсата наистина на това да достигне работата им до много хора. Даже когато доцент Касаров дойде и ми подари книгите с думите, ако все пак четете, защото това напоследък рядко се случва. И въпреки това, ето, продължавате вие, хората на литературата, да се занимавате с това. Както дърветата продължават да гълтат въглероден двуокис. Вече обяснихме всъщност защо го правите и какво е за всеки един от вас, но тук ми се иска наистина да се насочим към категорията на комичното, както ти ми подсказа темата, Станиславе. Да включим за малко доцент Касаров и след това да се върнем и към вас. Доцент Касаров, да кажете няколко думи за категорията на комичното и защо тя е предпочитана в България. И то от много години. Не е просто само днес. Като че ли тази литературна форма е предпочитана от българските писатели? Не само българските писатели. Се известно е, че англичаните пишат много хубави комични неща. Хумор, и даже английският хумор, това е нарицателно вече, е станало в литературните среди. Но българина, защо обичаваме? Когато човек няма какво друго да направи, той може само да се насмее. Било над себе си, било над другите. И това е едно оръжие, което на пръв поглед е безобидно, но всъщност е много мощно. Това е оръжие, което може да поради човека. Кой беше казал, че вестник се убива и муха, но и министър. Хумора е точно това. Това е, може би, това е върха на пиката. Ако пиката е един инструмент, с който човекът ръчка историята и събитията, то хумора е върха на пиката, там, където е най-боли. Най-бодливо. Да, най-бодливата част и от което зависи в най-голяма степен ефекта върху читателя. Читателят по-лесно възприема хумора, сякаш така му влиза от само себе си в съзнанието и без много усилия той успява да разбере смисъла на автора. И оттам вече, кое е важното за да ни пишеш? Като Станислав, например, той пише интелигентно. Това е много важно. Чели сме, гледали и по телевизията, и къде ли не, хумористични предавания, някои от които сега има и сериали, такива смешни уши. Да. Които обаче някои от тях са почти, да не кажем, кично са доста елементарни за хора, за хора от типа на чалга живите. Това е една литературна чалга. Докато неговото писане ми харесва за това, че е интелигентно. То е умно, направено е за
хора, които разбират. Продължавайте да говорите. Аз през това време ще се опитам да се свържа с академик Благовеста Касабова, която всъщност е от журито на конкурса, литературния конкурс «Ние всички сме деца на майката Земя». И сега ще й зададем няколко въпроса в тази връзка за значението на такъв един конкурс. Всъщност това сатиричен конкурс ли е, Станислава? Аз точно тук исках. Здравейте и добро утро, академик Касабова. Вие сте вече наживо на нашия телефон в предаването «Добро утро, Бургас». Тук наживо при мен са Станислав Марашки, който получи сега две литературни награди. Едната от които е от конкурса «Ние всички сме деца на майката Земя», както и неговите колеги от един писателски клуб в Бургас, вероятно го знаете, «Морски таралежи», доктор Стойчо Биячев и доцент Милчо Касъров. Всъщност към вас, академик Касабова, се обръщаме основно с въпроса за значението на един такъв литературен конкурс като «Ние всички сме деца на майката Земя», неговата роля в литературните процеси в България. Накратко. Добро утро! Радвам се, че мога да кажа няколко думи. Конкурсът не е единствен от този род конкурси. Няколко читалища в София имат подобни конкурси и те се правят с помощта на Съюза на българските писатели и на съответните общини. Този е с помощта на Съюза, на читалище Христо Смирненски и на община Общи купел. Така че съюзили сме с усилията си, за да можем да помогнем развитието на съвременната българска поезия и проза, разбира се. Какво е характерното, академик Касабова, конкретно за този конкурс? Ами за този характерното, че участват и млади хора, и възрастни хора, и че темата общо взето е обичта към родината, към природата, към някои социални, нравствени ценности. Тема широка, както знаете, в много. Но главното е да си привлечат талантливи хора и да се даде път. Имаме някакъв проблем с връзката явно. Да? Да, слушам ви. Знаете ли, много малко са тези медии, които дават път на поезия и проза. И нека в тази посока веднага кажем какви бяха мотивите и с какво се отличаваше така разказа на нашия автор, бургаския автор Станислав Марашки. Да, чувате ли ми сега? Сега ви чувам добре. Трябва да ви кажа, че Станислав Марашки е един много талантлив човек. И неговия разказ «Вярат» беше така, отличаваше се първо като тематика и проблематика. Той има едно великолепно, дискретно чувство за хумор, чрез което успява да прокара много важни нравствени проблеми и въпроси. Този разказ също е така. Той е, да кажем, звярът е не е чистия звяр, но е човекът преоблечен като звяр, като мечка. Да. И в него има дълбок текст, подтекст и дълбоко послание към младите хора, към всички хора, да ценят животните, да ценят живота, да бъдат просто в общи линии, да бъдат хора. Благодаря ви, академик. Да? Освен това, искам да кажа за него, че той е и великолепен преводач по френски. И такива хора заслужават по-сериозно внимание. Точно това се опитваме да направим в момента. Благодаря ви, академик Касабова, че се включихте на живо рано сутринта в нашето сутрешно предаване. Да, но съм била полезна с нещо и да ви кажа, че винаги съм готова да помагам на талантливи хора и го правя вече 40 години с огромна радост.
да сте жива и здрава, академик Касабова. Надявам се отново да се... Добре на вашето предаване, успех! Благодаря ви и хубав ден ви желаем от тук. А ние продължаваме с разговора. Иска ми се да се хвана за заглавието «Звяра», защото то наистина още с самата дума има послание. Звяра в нас или звяра извън нас, или по-скоро, че зверовете около нас, животните са по-добрите, отколкото ние хората. Има ли такова послание в твоя разказ, Станиславе? Посланията винаги са многопосочни. Значи, да. Вероятно ще дотегна на публиката, ако започна да кажа точно откъде съм тръгнал, как е станало. Но все пак искам да отговоря в контекста на гостите, нали, които са тук. Направи ли ти впечатление, че те са много разнопосочни? Единият е лекар. Аз мисля, че казаха, като знание, но да. Казаха много близки да. Неща за теб. Казаха близки и, неща. И тримата. Всъщност сатирата, хумора е искрата, която възниква от сблъсъка на различностите в човека. И всъщност тази различност е всъщност изключително закономерна. В предговора на последната ми книга автора на предговора цитира Чудомир, който на едно място казва: аз съм хаотичен човек. Почна да занимавам с археология, хареса ми. После дълдисвам в рисуване, после в това, в онова. А пък и казвам, че който говори два заека, не улавя ни един. А много често се случва. Така, това е цитат и по 3-4 заека да гоним. Това е цитат от очерка на Пантелей Зарев в панорама на българска литература за Чудомир. И накрая обаче, какво е обобщението на самия да, академик какъв Зарев? Какъв е извода? Академик Зарев каза, че това е напълно закономерно за хумориста и сатирика. Да. Значи, без тази различност и разнопосочност просто не може да се получи. Другото, което е, говорихме за комичното. Значи, аз се убедих въз основа на по правило писателя е малко егоистично, индивидуалистично същество. Но в един определен момент точно тая среща с публиката, а участията в конкурси са форма на срещи с публиката също, водят до получаване една обратна връзка. И ти виждаш как се възприемат твоите идеи и твоя начин на поднасяне на тези идеи. И аз стигнах до извода, основно на тези именно контакти с публиката, че комичното е универсална идейно-естетическа категория. Тоест в конкурси, които не са профилирани като хумористични, аз съм участвал с откровено комични построения. И те са били забелязвани от журитата. И оценени. Значи, което показва, че комичното е една жилава, устойчива, универсална категория. Да. Ами, да вземем романите на Чандлър. Ами, на всяка втора дума там героя се шегува или иронизира себе си или някой друг. Почти няма американски филм, без който екшена, приключенско да не върви заедно с хумора. Така че нещата са много вързани. Значи, това е като че ли... Султа. Това е султа да. И това ли е спасението наистина от... Това ли е спасението от елементарното просташко послание, наистина, за което говорихме малко по-преди това, на нещата, които ни се казват по така елементарен, но доста, доста атрактивен начин, жълтото, скандалното, което се търси, което уж е забавно и уж е смешно, а то всъщност едва ли не трябва да ни натъжава, защото сме тъжни по този начин. Да, именно. Това ли е начина да се излезе от този начин на комуникация с читателя, с хората, които... И примерно това ли търсите в занимавайки се с и с тези публикации в вестниците, защото вестника е по-прекия контакт с хората, отколкото книгата. Да се върнем пак към доцент Касъров и после и доктор Биячев да каже. Ами явно, че това е начин, защото много хора купуват вестника не само заради другите страници, заради последната страница. Да, да се позабавлява. Да, във вторник излиза всеки вторник. Станислав Мурашки е редактор на тая страница и човек така се разведрява първо,
второ, научава някои неща по един нестандартен път, т.е. чрез хумора. И когато ви преди малко питахте какво е зверът, аз го възприемам зверът като един символ, подобно както нашите големи писатели, Радичков, например, използва много животни в своите, да, населява своите романи с различни животни, които всички от тях са символи. Така и така и Станислав, макар и много по-млад, и не бих искал да го сравнявам с най-големите, но може би ще стигнем до тях. Да. Така и той използва символа като нещо много мощно, като средство мощно, което обаче може да бъде разбрано от човек, който има светнетни на негов интелект. Ето, това е то, трудното, може да вметна, че трябва да има подготовка предварителни... Ще ми позволиш ли да вметна нещо, той е Стойчо Бячев, го каза. Значи, това са много сериозни писатели, които пишат и в областта на хумора, и в драматичната проза. Тоест, те владеят всички форми, тези двама мои приятели. Когато ми подари последната си книга, Борис Арнаудов ми написа следния автограф на Станислав Марашки, мое съмишленик в борбата срещу опошляването на смешното. Да. Точно за това става въпрос. Да не се опошлява смешното. И тук ще метна, че някакси не може, някакси между другото човек да прави смешното, когато го прави професионално. Той може да се шегува в личен разговор. Може да има великолепно чувство за хумор. Но това все още не е литература. Значи, за да стане литература, трябва други неща. Хващам се, за това вече не е литература. Доктор Бячев, точно този тип литература може да се каже, че е дори по-висша категория, пак обръщайки се към класиците, към голямата литература, че този тип писане... За мен един еталон в отношение е Дикенс, който е един не само хуманен и дълбоко мислещ човек, той е великолепен хуморист. Да. Мисля, че с това ти отговори. Забелязваш ли как там комичното прилива в драматично и в трагично по много естествен начин? Значи по много естествен начин. Имаме един великолепен поет, аз съм един неназначен адвокат. Той не ме е молил за това. Георги Константинов, който е единствения, може би, или от малкото, нека да не употребявам думата единствен, български автори, които владеят великолепно и двете форми, и комично и лирично, и преливат едната в другата. Той дори изповядва. Аз сега, когато почна да пиша някакво лирично стихотворение, изведнъж става комизма проблясва. От своя творчески опит аз знам, че примерно, когато започна да напластявам хумор на дарена тема, се получава и една публицистична искра, която обикновено слагам за финал, но това вече е кухня. Да, но наистина да не навлизаме чак в кухнята, в по-задълбочени анализи, защото нито ще бъдем разбрани, нито пък забавни на хората. Нека отидем към страницата, която е общата ви работа, защото ако тръгнем пък да се занимаваме с всеки един от вас и вашето литературно творчество, няма да ни стигне един сутрешен блок. И не е необходимо, защото всеки един от вас сам по себе си има изключително стойностни творби. Аз тук не споменах, че доцент Касъров всъщност получи миналата година наградата на Общината за литература. Доктор Бячев е автор на 6 романа. Просто наистина се надявам всеки един от вас да ми гостува по-нататък в мои предавания по различни теми. Именно, за да разговаряме не само за вас и вашето творчество, а и за всичко, което се случва около нас в живота ни. Защото аз винаги съм смятала, че именно писателите са тези, които всъщност могат да ни научат за истината на нещата, които се случват около нас. Ние, журналистите, останалите хора, до толкова се изгубваме в ежедневните, злободневни проблеми, които трябва да кажем, да отразим, да реагираме, че ние в един момент изгубваме реалната ситуация около себе си. И ако не са писателите, да ни погледнат отстрани и да ни дадат своя роман, своята книга, изведнъж да се видим ние там в определена част от времето, ние съвсем ще се изгубим.
Аз така си мисля и затова много се надявам отново да ми бъдете гости. Та насочваме сега вниманието си към работата ви в клуб Морски таралежи. Иска ми се веднага да ви попитам по някакъв ред, както и да, ако искаш, Станиславе, започни ти. Какви са любимите ви теми? Примерно за политика, политици, пишете ли? Това много се котира. Ами, понеже изцяло време кипя сега в този казан, общо взето, до сега сме направили около 15 страници, като първите 6 те не бяха рамкирани строго от рубриката Литературен концерт, тъй като все още идеята за тая рубрика озряваш. Тя се роди спонтанно при едно гостуване на приятели от клуб Морски таралежи в редакцията на вестник Бургас днес и утре и главният редактор Русе Русев, който е една... Той е невероятен хуморист и невероятно скромен човек. Просто нямам думи. Разрових стари броеве на Стършел и прочетох негови неща и... И го преоткри. Аз го преоткрих още веднъж, да. Да. Той просто предложи. Ние да водим тази... да правим тази страница. Като едно добро магаре и като човек така с някакъв опит в журналистиката, аз се взех с това. С лутание, с търсение на себе си. Всъщност, интересното за тая рубрика е, че тя е под надслов тя е литературен концерт под надслов клуб Морски таралежи и приятели. С специалното участие на всеки път различни гости, различни приятели, прави се една комична алюзия с концертите, които се изнасят. Примерно Михаил Белчев и приятели и така нататък. Mm-hmm. Място, страница 20 на вестник Бургас днес и утре. Дата, съответната дата, час, кой когато прочете вестника и вход. Тоест това четиво 40 девалвирали български стихи. Може да се прочете и примерно една седмица след като е излязъл вестника, никакъв проблем няма, то си е актуално. Ами това е предимството. Не са устарели новините. Значи предимството на нашия литературен концерт е точно в това, че всъщност хартията помни повече от залата. Една акустична зала. Да. А темите са различни. Да кажем пак, да, стремя се, стремя се да бъдат букет. Стремя се да бъдат букет. Значи първо се стремя и съм казал на колегите, че когато ми дадат нещо злободневно, актуално от ежедневието, независимо какво е, то винаги моментално ще излезе дори и автора да е при експониране, да е излезал примерно три пъти. Но като е свързано с някакви актуални събития... Да, защото все пак това е вестник, а не е антология, не е книга. Ето разликата, да. Не е книга. Така, например, на мен ми се наложи, поради липса на други актуални материали, тук в един от предните броеве, на вечерето на, всъщност след 1 май, да изляза с едни мои първомайски искри и с един разказ Доброволец, който описваше в комичен стил тая награда там в Кобрат. Абсолютно те наоцет в супата са тук едни бродиловски историки на Милчо Касаров, които изключително много се харесват. Те са някаква кратка форма. Ами те са някаква кратка форма, но най-интересното е, че те много миришат на истинност и миришат на самия живот. Защото са истински. Защото са истински. Да, защото явно са... Добре, нека попитаме самия доцент Касаров, как се раждат? Откъде така ги... Ами, моя род е от Бродилово. Всички го знаят, той е... Напоследък нашумя с журналистите, да, там с запазените древни, да, обичаи, кое, традиции... Което не е точно както го описват, но както и да е. Да, пак сме се изгубили някъде в попътеката. Аз в своето детство... От 24 май, първи ден на ваканцията, до 15 септември, до първия учебен ден, прекарах там при моите баба и дядо. От тях съм слушал много истории. Въз основа на тия истории написах и своята първа книга за нашия род. Те са там и двамата участници от Преображенското въстание, двама мои прадеди. Всички тия смешки са, част от тях са за моите деди и баби, съответно. Други пък са с наши съседи там на село, с негови приятели. Тоест реални случки. Са, да, всички са. Няма нищо измислено тук. Всички са реални случки. Те са малко. Те са 15, мисля, че общо. И сега подготвяме една книжка с един колектив с подобни такива историки. Не само от Бродилово, но и от другия краища на Бургаския окръг. Но ще си остане като тема така в... Същата ваше... тема е, да, битови истории, които са много хубави. И бродиловската тема. Да, бродиловската тема. Оттам изникнаха. Всички са истински, може би затова са интересни.
Да се обърна веднага и към доктор Биячев. А за вас, господин Биячев, беше ли различно предизвикателство работата ви по този начин? По-злободневно, работата от да напишеш, примерно, роман? Да, честно казано, честно казано, точно така. Аз може би не съм най-подходящият обект за разговор на тази тема, защото всичките ми писания, така да ги нарека, по-скоро имат философска, социална и последният дълбоко психологична тематика. Последният роман? Да, последният роман. Съвсем епизодично е участието ми в хумористичните изяви. Какво ви провокира обикновено? Обикновено чисто социални и политически гафови, така да ги нарека, защото те не могат да се класифицират по друг начин. Беше, например, последното? Кажете някоя случка, което така ви, да речем, подразни и се роди публикация. Например, когато минахме в Европейският съюз. То не е било много скоро. Не, не беше. Да. Но за него се сетих в момента. Да. Как моят герой се чувства за първа вечер като европеец. Излиза на улицата и от блока, от балкона пада съответно лежики с боклуци. Да. Той започва да вика, стига, ние сме европейци вече, докато вика, пада в шахтата, на която капаха е дигнат. Откраднат. Естествено от моргавите братя. Наши братя, да. И горе-долу това е. Доста трагично завършва първата му нощ на европеец, явно. Да, човекът е останал контузен. Да. За съжаление, защото в същата